С удоволствие ще ви представим днес новото поколение Porsche Cayenne. Третата генерация на модела се появи на бял свят през април месец след една разкошна премиера по време на автомобилния салон в Шанхай и вече е на пазара в различни нови варианти, за които ще стане дума в следващите няколко минути. Намираме се пред Витоша Sports Cars, новите вносители на Porsche в нашата страна, срещу новостроящия се център, който ще бъде най-големия в Източна Европа, с изключителни възможности за поддръжка на автомобилите Porsche, за представянето на новите модели и естествено тяхната продажба. Поглеждайки към новия Cayenne, веднага прави впечатление промяната в дизайна. Разбира се, основните SUV характеристики са запазени, основните черти на марката Porsche също, но има много интересни, много различни елементи, които отличават новото поколение от предходните. Всъщност в компанията говорят за надграждане, каквото не са правили с нито един от предходните си модели. Погледнете само оформлението на предните фарове. Предните фарове са стандартно матрични LED светлини, с матрични LED светлини. Но има една напълно нова технология с висока резолюция, която позволява да променят интензитетът си на светене спрямо ситуацията на пътя. Говорим за 32 000 пиксела във всеки един от фаровете с възможност компютъра да разчете ситуацията на пътя, позицията на идващите срещу нас автомобили, за да може да даде възможно най-добрата светлина. Тя пък може да се избере и да се контролира в някаква степен от човека, който се намира зад вулана. Но говорим за автомобил на Porsche. Иначе промените в дизайна са свързани примерно с едно увеличено развитие на формата на калниците, изправен преден капак, едно оформление в 3D формат на задната част на колата, но всичко е много изчистено, много елегантно. Гамата се предлага с три нови цвята и с много оригинално конструирани нови джанти. С размери 20, 21 и 22 инча. Автомобил, който ние имаме за тест, е с 22-инчови колела с спортни гуми Пирели. Версията, която ние имаме за тест в днешния ден, практически е основата, на която се изгражда цялата гама. Говорим за вариант с двигател V6, 3 литра, с 353 конски сили мощност и 500 ньютон-метра въртящ момент. Това са 13 конски сили по-голяма мощност от предходната версия, 50 ньютон-метра по-голям въртящ момент в сравнение с предишното поколение. Цената на гамата е приблизително свързана с това, което ние ще тестваме в днешния ден. Започват приблизително цените от около 93 000 евро и разбира се се развиват нагоре в цялата гама спрямо оборудването и спрямо двигателите, с които се предлага конкретния модел. А двигателите и гамата се очертава да бъдат наистина доста богати. По-силната бензинова версия ще бъде с двигателя V8, с 474 конски сили, 600 ньютон-метра въртящ момент, 34 конски сили, по-голяма мощност за сравнение с предходното поколение, 50 ньютон-метра по-силен въртящ момент в сравнение с миналата генерация. Ускорението от 0 до 100 с този модел ще бъде за 4,7 секунди. Максимална скорост 273 км в час. Наистина изключително силен автомобил с битурбо двигател. Характеристики, които са достойни за очакванията, които всеки има към Porsche. Когато представяме модерен продукт на Porsche, задължително, разбира се, е споменаването и на хибридните версии, които има този вариант. Като при Cayenne те започват с iHybrid версия, с 304 конски сили на бензиновия двигател, 176 конски сили на електродвигателя. Следващата версия хибрид е S,
е хибрид, която е с 519 конски сили, системна мощност, с двигателя с 353 конски сили, който имаме ние в нашия тестови автомобил, плюс 176 конски сили за електродвигателя, но особено важен за пазара в Европа, включително и в нашата страна, е модела, който се появи през август тази година, който вече е наличен в продажба. Става дума за Cayenne Turbo iHybrid, който е с 739 конски сили системна мощност, с 599 конски сили мощност на V8 бензиновият двигател и естествено с електрически двигател 176 конски сили. Той е с вградена система за зареждане на батерията с 11 кВт часа и още много допълнителни елементи, които правят този автомобил наистина върховото GT изпълнение в Европа в момента. Защото по принцип GT версиите, които се предлагат в други части на света, са различни. В интериора на новия Cayenne правят впечатление няколко елемента, които по един и по друг начин познаваме от други вече представени продукти на пазара, които дават новото ниво на естетика в обзавеждането на компанията. Примерно централния панел е с обла форма, основният графичен дизайн е с 5 кръгли уреда, така както би трябвало да изглежда едно Porsche. В центъра, разбира се, е оборотомера. Този елемент до някъде е познат от Taycan, електрически модел, който се появи на пазара преди около 2 години, 2 години и половина. А превключването на скоростите става с бутон от дясно на волана, по начина по който това се случва в 911. Иначе панелите са изключително прецизно поставени в интериора на автомобила. Пред очите ми, непосредствено зад волана, е основния панел с елипсовидна форма, чийто диагонал е 12,6 инча. Можем да изберем и изображението на системата за нощно виждане върху екрана на централния панел. А над него е информацията от Head-Up дисплея. Говорим за това, че наистина в най-базовото си оборудване Cayenne е на изключително ниво. Информацията от Head-Up дисплея е достатъчно богата с в момента наблюдения върху това какво е отстоянието, което съм задал до предно движещ се автомобил от активната система за Cruise Control. В дясно, срещу централната конзола е дисплея на Porsche Communication Management системата, която естествено е с достатъчно богата информация за всичко, което е необходимо да получим като данни за движението на колата ни, естествено станции и всичко останало, навигационната система, която впрочем бихме могли да имаме и като изображение на централния панел. В дясно срещу креслото до водача опция е и поставянето на още един дисплей, който може да бъде под пълния контрол на човека до волана, който той може да гледа различно видеосъдържание, изобщо да има каквато и да е друга информация, която обаче не се вижда от човека, който се намира зад волана, защото панелът е покрит с едно специално фолио. Нивото на материалите на изработката е изключително високо, покритие с кожа е така основния панел, а в неговия център се намира един оригинално поставен компас, точно пак както е в стила на класическите спортни Porsche-та от миналото. Много приятно впечатление, освен изящния пиано лак, с който е покрит основния панел, правят бутоните, с които се управлява климатичната инсталация и копчето, с което се увеличава силата на звука. Неща, които са запазени ревниво и правят едно оригинално съчетание между класически уреди и дигитални изображения. Когато говорим за нивото на обзавеждане, за възможността пътника до шофьора да има своя собствен видеостриминг и възможност да се наслади на едно изключително приятно пътуване, трябва да споменем още няколко изключително важни елемента. Системата за рециркулация на въздуха в автомобила би могла да се свърже
и да се включи тогава, когато от навигацията получи информация, че предстои влизането в тунел. Нещо, което е наистина изключително полезна и така важна за притежателите на Porsche система. Но като опция се предлага и система, която от една страна пречиства допълнително фините прахови частици и от друга страна може да ионизира въздуха в купето на колата, което е много важно за хора, които имат определен тип алергии. Когато говорихме за промените във външния дизайн, примерно елегантното изменение в формата на фаровете, някои профили и всичко останало, имаме така подобна приемственост и при оформлението на вътрешните елементи, като много приятно е запазено и в третото поколение на Cayenne разположението на двете допълнителни ръкохватки на тези елементи, които са около централната конзола. Нещо, което придава онова суф излъчване, от което също се нуждае един подобен продукт. Може би излишно да се споменава факта, че настройките на креслото са изключително прецизни, че е много комфортно зад вулана. Комфортно е, впрочем, и на задния ред седалки. Пътното поведение е наистина забележително. Стандартно модела се предлага с активно укачване с двуклапанна технология, която има различна реакция на автомобила в фазите на отскачане и на компресия. Интересно е също така това, че подобен тип технология дава възможност да бъде свален, примерно, пода, височината на пода на багажния обем, за да може да бъдат поставени разни предмети. Естествено, има и възможност да бъде свалена централната част на задната седалка, за да се поставят ски. Изобщо удобства за използването на Cayenne в ежедневието и в така, начина на живот, който имат хората, които купуват подобен тип продукт. Модела се предлага и с активно въздушно окачване за по-високите версии, което е още по-прецизно, още по-добре работещо в управлението на автомобила, но като цяло хората, които имат по-богат опит с модела, споделят, че новата генерация, за която говорим в момента, с активното окачване с двуклапанната технология, която ние имаме на разположение в момента, дава едно по-меко, по-комфортно поведение на колата и при по-ниски скорости. При движението с висока скорост стабилността е наистина забележително добра. Но подобрението, което има в настоящата, в новата генерация, е свързано с именно тази лекота, тази мекота на управление в града, например, или при движение наистина с по-ниска скорост. Прецизността на управление е безупречна. Усещането, което имам на пътя, е наистина достатъчно добро, за да си позволя какъвто и да е контрол и начин на управление на автомобила при различните режими на движение. Различните режими на движение при това са с много осезаема разлика. Нормалният режим на движение, в който се намираме в момента, дава една свобода, едно спокойствие на управлението и на пътуването. Освен него на разположение е спортен режим и спорт плюс режим, при който има разлика в работата на автоматичната скорост на кутия, на двигателя, изобщо на всички изключително много наброй сензори и системи за подпомагане на управлението. Естествено, на лице е режим офроуд, който прави колата така достатъчно добра за преминаване на някакви участъци извън пътя, макар и не голям брой хора да извеждат своя Cayenne извън асфалта. Самите режими се сменят с контролер, който се намира на вулана, една оригинална позиция в крайна сметка, но много лесно се оперира с този пътничател.
След всичко, което разказахме за новия Cayenne, е любопитно, коя версия вие бихте предпочели? Тази с бензинов двигател или хибридните варианти? Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и до скоро!